Април беше юни, а май стана февруари. Температурите сигурно са полудели, всеки ден времето е различно, а в някои области виждаме опустошителни наводнения. Още за времето след минута. Ново понижение на температурите, условия за обилни валежи и грамотевични бури, а по високите места сняг. Още за очакваните обрати на времето от метеоролозите. Бъдещето на технологиите и изкуствения интелект. Трансформациите в процесите на световния ред и живот в ерата на постизобилието. Поглед през очите на науката. Преди всичко обаче ще коментираме и работата на синоптиците с искане на браншовата организация за по-високи заплати. Мой гост е Анастасия Кирилова, синоптик в Института по метеорология и хидрология. Добър ден! Добър ден! Вие с много широка усмивка сега ще ни кажете колко е плачевно положението, вероятно. Да, така е. Наистина ситуацията, особено при нас в Института по метеорология и хидрология, е много така замръзнала финансово от доста години. Вече 2 години няма никакви увеличения на заплатите. Всички знаят какво се случи с доходите, колко се обезцениха през тези последните 2 години и за инфлацията, и за ръста на минималната работна заплата. При нас по ред причини това не беше отразено. Затова и ние като част от национален браншов синдикат... Една скоба отварям, беше ви обещано, че ще бъде отразено обаче, нали? Да, беше ни обещано. Получихме уверения и през Министерство на околната среда и водите, към което е нашия институт, и от страна на правителството, че пари ще бъдат отпуснати за увеличение на заплатите. За съжаление, сумата, която ни отпуснаха, е толкова малка, че аз не знам дали ще стигне и за 2-3% увеличение на заплатите в института. Тоест, това си е подигравка. Вече доходите ни наистина са под всякаква критика. Затова и ние като част от този национален браншов синдикат Висше образование и наука ще протестираме на 20 следващия понеделник пред Министерството на финансите. Основната причина е, че за този протест е, че обещаните пари, които трансфери към бюджетите на висшите училища и научните организации, които ще осигурят ръст на заплатите съобразно промените в Закона за висшето образование и науката, които бяха направени тази година. Тези средства, въпреки че имаше проект за постановление на Министерския съвет и бяха внесени в Министерството на финансите от страна на Министерство на образованието и науката, процесът е спрял, потънало е този проект за постановление на Министерския съвет и на практика то не е готово, не е издадено. Пари за трансфери към бюджетите на висшите училища и научните организации на този етап няма. Искате обещаното ви предварително или по-високи доходи от старата уговорка? Вече обещаното предварително и... То е договорено това доста години се договаря. Има политика по доходите в сферата на висшето образование и науката, която наистина години наред има последователна политика в това отношение. И така тя мога да кажа, че последният етап от нея беше промяната в Закона за висшето образование, където възнагражденията на академичния състав и на неакадемичния състав във висшите училища и научните организации се обвързва с размера на средната брутна работна заплата за страната. На база на това бяха направени изчисления от страна на Министерство на образованието и науката е подготвено постановление, проект за постановление на Министерския съвет, който обаче е спрян в Министерството на финансите. Затова и протестът ни ще бъде пред Министерството на финансите. Какво ще направите, ако протеста и исканията ви не бъдат уважени? Във всички случаи ще има последващи протести. Тоест, с какви точно действия ще протестираме, може би зависи от обстановката. Специално ние в Националния институт по метеорология и хидрология вероятно можем да ограничим по някакъв начин дейността си. Няма да я спрем напълно, тъй като имаме отговорности към държавни институции и безопасност на гражданите, но все пак някакъв вид ограничаване на информацията вероятно може да бъде направено, без да нарушаваме безопасността на хората. Ще обсъдим, ще обмислим. Във всички случаи колегите ми наистина вече са на ръба на търпението си. Млади хора не идват на работа в института. Не можем да ги задържим, ако дойдат от любов към науката. Виждам, че времето при вас е точно като това, което е навън. Лошо, мрачно. Да, малко мрачно. Малко мрачно е заради финансовата обстановка, така е. Пожелавам ви успех
и целият ни екип наистина стиска палци да се разрешат нещата по най-добрия възможен начин. Сега, може ли да ни зарядвате с новина за слънце и лятно време, защото... Да, ще има и слънчеви дни до края на май. До края на юли, мислех, че ще кажете. Да, не, до края на май ще има и слънчеви дни. За съжаление, по-често ще са дните с валежи. Няма навсякъде в страната всеки ден да вали, но ето сега, днес, вечерта, през нощта, утре в Западна България ще има значителни количества на валежите. Затова има и предупредителни жълти кодове за значителни валежи. През следващите дни относително по-стабилно време очакваме в събота. Тогава на по-малко места в следобедните часове е възможно да превали. От неделя нова валежна обстановка, неделя, понеделник, вторник, отново дни с повечко валежи. Има ли опасност, освен жълт код, вие видяхте в Плевен, бедственото положение, опасност от наводнения в други райони? Да, по принцип през целия сезон, през цялото топло полугодие, когато е характерно да се развива купесто дъждовна облачност, в дните с по-голяма нестабилност на въздушната маса над страната, се развива по-мощна купесто дъждовна облачност. Понякога, ако условията са подходящи за това, както беше в деня, когато в Плевен се наводни, се развиват така наречените суперклетки, от които за кратко време може да падне голямо количество валеж. В този случай паднаха близо, количеството на валежа беше близо 40 литра. Мисля, че 38, ако трябва да бъда точна, измереното количество на валежа, но те паднаха за 40 минути, т.е. за кратко време. И това е предизвикло затруднения с оттичането на водата от дъжда. Затова е имало временно и наводнение. Такива процеси са характерни. Сега твърди се, че зачестяват заради глобалното затопляне и заради климатичните промени. Твърди се, че по-често в нашата страна ще има такива явления. Остава да, каквото зависи от нас да направим, т.е. да не нарушаваме инфраструктурата в градовете и в населените места по начин, който благоприятства такива обстановки да създават наводнения. Мисля, че в това направление се работи от Министерство на регионалното развитие и благоустройството в сътрудничество с Университета за архитектура и геодезия, да, както и с колеги от нашия институт, които се занимават с климатология и имат представа от промените в количествата на валежите. Така че градските инфраструктури да бъдат подобрявани и съобразявани с това. Надявам се да се случат нещата по най-добрия начин и да не страдаме от наводнения. И да спре да вали. Кажете, кога ще спре да вали? Ето, първият ден с повече слънце в най-близко бъдеще е събота. След това през следващата седмица, може би към сряда, четвъртък, ще има по-малко валежи. И отново в края на месеца от 25-ти нататък се очакват дни за сега, с по-малко вероятност за валежи изглеждат и с по-високи температури над 25 градуса в по-голямата част от страната. Т.е. това вече са си истински летни температури, такива каквито имахме и в началото на април, ако помните. Той и започна доста лятно, после се промениха нещата. Така, юни, по традиция, последните години също е много дъждовен месец. Прекалено рано ли е да се прогнозира? Летен ли ще бъде, слънчев или... Да, за сега не бих се ангажирала с конкретна прогноза за времето през юни. Добре е да изчакаме да наближи краят на май. По сезонни прогнози, мисля, че лятото тази година се очаква да бъде подобно на лятото миналогодишното. Метеорологичното лято обхваща месеците юни, юли и август. За сега, мисля, че нямаме основания да очакваме да е студен юни, но нека наближи началото му, за да бъдем по-конкретни. Да не бързаме да се радваме. Миналата година лятото си спомняме доста катаклизми, които частично в България, но и в съседните страни нанесоха редица опустошения. Това започна да се превръща не в прецедент, а в тенденция. Ще бъдат ли изненадващи и тази година, според вас? Да, всъщност такива явления, за съжаление, се прогнозират краткосрочно. От сега не може да се каже, например, кога и къде ще има такива събития метеорологични, които да причинят по-големи проблеми на гражданите. Но като цяло очакванията са с глобалното затопляне в нашия регион да са по-чести тези явления. Затова и
може да се каже, че да, сигурно ще има и това лято такива. Може би по-тревожно е това, че имаше много дълго време горещи дни през миналия летен сезон. Повече от две седмици температурите бяха изключително високи, особено в градовете. Това беше много неприятно. Надявам се, ако тази година има горещини с температури над 40 градуса, то да са за кратко, да не причиняват толкова неприятности на хората. Нормално ли е това и в момента, на което ставаме свидетели, в което участваме температурите и валежите през май и тези горещници, за които говорихте миналата година и които очакваме вероятно? Като цяло, да, нормално ли е? Нормите са нещо, което се изчислява от средно статистически показатели. Тоест за дълъг период от време, за 30 години се изчисляват климатичните норми. За дълъг период от време има години с много мокри лета, с много сухи лета, с горещи, с студени. И всъщност климатичните норми са една осреднена стойност, която... от която винаги има отклонения. Mm-hmm. Въпросът е с каква честота са отклоненията и колко са отклонения от нормата. Когато са твърде големи, когато са с твърде голяма честота, това вече е тенденция, която би могла да притеснява хората. Но както сега, да речем, има по-горещи години, може да се окаже, че след 5 години ще има 2-3 по-студени и тогава ще си кажем свършили, спряли глобалното затопляне, започнали ледникова епоха. Така че мисля, че особено при нас, метеоролозите, ние често сме ставали свидетели на такива екстремни явления и ги помним. Другите хора не ги запомнят толкова с много и за това им се струва по-така екстремно. Но при нас, ние си спомняме, ето примерно 2014 година, вече 10 години минаха от тогава. Да. В София имаше градушка непомнена, която нанесе много поражения. Мисля, че имаше и смъртни случаи в резултат на тази буря. От тогава до сега не е имало в София такава градушка с такава интензивност, такава големина на градовите зърна и толкова опустошения. Това не значи, че примерно това лято няма да има или следващото няма да има, но може и да няма. Може още 20 години в София да не падне такава градушка. Тоест да не обвързваме всичко, което виждаме, всеки дъжд, всеки студ или мраз с климатичните промени. Да, климатичните промени трябва да изчакваме по-дълъг период, за да ги обобщим и да кажем да, има климатични промени, дата затопля се, ясно е, затопля се наистина. Средната температура на Земята се покачва, се повишава. Повишава се и в България средните температури се повишават. Има глобално затопляне. Факт е, въпросът е до кога ще продължи, как ще изглежда, до къде, до какви степени ще се повиши температурата. В този ред на мисли дъждовете почти винаги са добре дошли, нали така? Ние се нуждаем от тях. Да, ако не са прекалени, разбира се, защото ако почнат да нанасят поражения, примерно прекалено дългата влага също пречи на развитието на земеделски култури, ако няма достатъчно слънце, да речем, това влияе на качеството на произведените храни. Така че всичко трябва да е в някакъв разумен баланс. Надявам се да така природата да е благосклонна към нас, пък и ние да се грижим за това. И правителството. Благодаря ви много за гостуването. Стискаме палци. Благодаря. Продължаваме веднага след рекламите. Уважаеми зрители, с поглед към бъдещето. Следва предложение за интересен и забавен спорт за нашите деца. Това е хокеят, но не на лета, на трева. Повече за него вижте в интервюто на Цвети Гагарова. Наблюдаваме турнира хокей без граница. Кажете ми малко повече за това събитие, което организирате тук. Идеята за организацията на първото издание на международния турнир хокей без граници е на нашият менеджер по развитие и проекти към Българска федерация по хокей, Димитрис Дубуисон. Това издание е посветено на влизането на България в Шенген. Но идеята е и поради факта, че преди 30 години тук в София, през 1994 година, се прави първото заседание и се учредява Балканския тогава форум за развитие на хокея. На какво ниво е хокея на трева в България? Хокея е спорт на новото време, на демокрацията. Ние сме се учредили като федерация през 1991 година, 6
юни. Коя е така добрата възраст да се започне да се занимава едно дете с този спорт? Нашия модел, приет в България за многогодишна спортна подготовка, така регулира, че удачната възраст е между 6 и 8 години. Хокеят е широко застъпен като училищен спорт в Западна Европа. Холандия, Белгия, Германия, Франция, Испания, Италия. В България обаче не е лесен процес да се включи един спорт в училищното образование, когато ние нямаме традиции. Хокеят е третия популярно спорт в света. 2 милиарда жители на нашата планета се занимават с хокей. От 35 години се занимавам с този спорт и установявам, че хокеят е една от най-интересните игри, защото има уред и топка. Децата обичат да гонят нещо, т.е. топката, и да играят и да държат нещо в ръцете, тъй като двигателната ловкост на ръцете е важна за развитие на моториката на всяко едно дете. И затова този спорт е много интересен. Той се практикува на открито в зала, т.е. целогодишно може да се практикува. Практикува се и от двата пола, и от мъже, и от жени. Между другото, в Западна Европа хокеят при жените е много, много по-развит, отколкото при мъжете. В това число и в Съединените американски щати, където там хокеят на лед е популярен при мъжете, а хокеят на трева е популярен при жените. Практикува се от всяка възраст. Така че заповядайте на терена в Национална спортна академия, терена по хоки или където и да е в България, където се развива нашия спорт. Развиваме нашия спорт почти на територията на цялата държава. Но важното е децата да се движат и да общуват. А това дава спорт. Общуване, приятелство, усмивки, позитивна атмосфера и настроение и ние ще подобрим нашия стандарт на живот. От децата, които са бъдещето, към самото бъдеще, как ще изглежда живота тогава? Как ще пренесем бита в виртуалното пространство? Възможно ли е притежанието да стане без значение и да открием път към безсмъртието? Тези въпроси ще обсъдим с Велизара Димитрова, директор проекти в Творческа агенция. Добър ден! Здравейте! Много благодаря за поканата. Аз също благодаря, че се отзовахте, особено по толкова интересна тема. Ние периодично коментираме докъде е стигнал изкуственият интелект, но днес ще поставим някои много смели въпроси, защото се оказва, че всичко напредва толкова бързо и сякаш си представяме бъдещето след 100, 200, 300 години, а може би много по-скоро ще станем свидетели на голямата трансформация. Така ли? Има ли прогноза в науката и в изкуството? Прогноза няма как да има. Всъщност, може би, ние вече живеем под някаква форма в бъдещето. Това, което си представяхме преди 10 години, че не е възможно, всъщност вече е част от нашето ежедневие. Така че тази константна промяна, тя се случва с или без нашето желание. Няма как да избягаме от нея. Но пък това позволява много нови неща, които ние можем да правим, особено в творчеството, в изкуството. Така че това може би е по-хубаво, отколкото ние така негативно подхождаме със страх. Да. Много експерти предвещават така негативно стечение на обстоятелствата. С други думи, машини срещу хора. А всъщност може да се получи точно обратното, да постигнем най-накрая мира, към който се стремим, едно единство, което до момента винаги е било разрушавано от желание за власт и територия. Утопията може ли да се окаже всъщност реалност? Утопията може и да може да се окаже реалност. Аз вярвам, че човешкият елемент винаги ще надделее пред технологиите, тъй като ние се умяваме и последните години точно това показва, че запазваме човечното в нас, независимо с каква скорост се развиват технологиите, но може би това, което се опитваме да постигнем и е важно, е да намерим златната среда. Как ние да използваме технологиите за добри цели, и те могат да ни помагат. И вярвам, че следвайки ценностите, които имаме като хора, по-скоро ще ни очаква едно по-добро бъдеще. Конкретно, хората на изкуството, младите хора на изкуството, какъв дневен ред си представят и са готови да изградят, да сътворят?
Мисля, че няма как да живеем в един свят без граници или в свят без политика, например. Те винаги ще взимат някаква форма. А може би няма да е такава, каквато я познаваме и каквато тя е в момента. В нашата сфера изследваме и се вдъхновяваме от темите на дневен ред. И по този начин създаваме кампании чрез творчество и себеизразяване. Всъщност, може би творческото и изкуството сами по себе си нямат граници. И точно това е интересното, за да можем да вдъхновим аудиторията, да представим една различна гледна точка, една по-оптимистична представа и перспектива за бъдещето. И смятам, че точно в следствие на обстоятелствата в заобикалящата ни среда и нашия прочит създаваме съдържание, което не само е полезно, но е и инклюзивно, което при нас е много важно и по този начин отговаряме на нуждите на хората. Всъщност, вие казвате, няма как свят без граници, но именно артистите доказвате, че границите нямат значение, защото без значение къде си роден, можеш да твориш във всяка една точка на света и, да достигнеш до публиката в точно противоположната, нали така? Точно така. Това го виждаме в нашата сфера. Ние си колаборираме с артисти, изследователи от цял свят. Ето това е един пример как технологията можем да използваме точно в наша полза. Няма как да избягаме от международното, но точно този обмен на опит е изключително важен. Не само за нашата индустрия, но и по принцип. И всъщност през нашия фестивал и канейки хора от всякакви държави, за да могат те да покажат какво правят, какво се случва навън и съответно ние да можем да им разкажем на тях повече какво се случва тук. Нали? Този обмен е изключително важен в нашата сфера. А всичко това обезценява ли по някакъв начин и за в бъдеще ще обезцени ли произхода, националната идентичност? Ще има ли значение кое къде е създадено? Вече лека по лека започва, може би, да няма значение до степен, че това не е водещото за един продукт, било то физически или в нашия случай не идея. Но това, което според мен е важно, е да можем да запазим някаква традиция, някакви ценности и през този начин да имаме един локален прочит на всяка идея. Вие сте творчески директор. Много бързо ли се променя подхода към аудиторията по отношение на рекламите, по отношение на предлагането? Има ли разлика в начина, по който преди години и днес се възприема, усвоява? Изключително бързо се променят нещата. Не само при усвояването на информация, но и при представянето на тази информация. Поколенията са различни и всъщност този скок последните няколко години няма аналог. Примерно 20, 30, 40 години назад. Изключително динамично, изключително бързо се случват нещата. И това подобава при създаването на една рекламна кампания и съдържание. Един микс не само традиционни канали, но и новите такива, защото различните поколения с различна скорост възприемат информацията. Това коментирахме и наскоро, че вече, въпреки че Google остава основният начин да получиш информация, канали като TikTok напредват. Вече новите поколения, Gen Z, Gen Alpha дори, въпреки че те все още са по-малки, но те ползват други канали, алтернативни за набавяне на информация, не стандартните такива, които ние познаваме. Значи ли това, че аудиторията се адаптира бързо или това е само поколенческо? Успяваме ли да догоним технологиите? Мисля, че да. Мисля, че и зависи от начините, през които тези технологии се представят на аудиторията по един достъпен начин, разбираем за тях език. И смятам, че в нашата сфера ние точно това се опитваме да направим. Да си представим заедно света на бъдещето по информацията, до която имаме достъп в момента. Наистина ли всичко ще стане виртуално и ако бита остава ненужен в тази ситуация, как ще изглеждат градовете? Има ли вече визия за нещо подобно?
Има визия. Всъщност двама от лекторите, които ние сме поканили на предстоящият ни фестивал, точно това, за точно това разказват и точно това изследват. Как би изглеждала градската среда и оползотворяване на по-нестандартни пространства чрез иновации, дори роботика. Всъщност, споменаваме фестивала ShapeShift, който ще се фокусира върху бъдещето тази година. Това ще бъде основната тема, нали? Точно така. Темата на фестивала на тази годишното издание всъщност е прекалено ли е да мечтаем за утопия, което разбира се предполага да говорим за бъдещето, да си задаваме въпроси. Иновациите и всичко, което предстои да се промени в начина ни на живот. В част от информацията прочетох, че се прокрадва дори темата за безсмъртието, което вече ми се струва изключително смело. Мисля, че това е малко по-далечно от темите на дневен ред, но може би нещо, което е интересно, особено спрямо случващите се наскоро събития, е така наречения Международен ден на облаците. Тъй като сме поканили Матио Симоне, който е французин, който е бил адвокат, но в момента всъщност е занимава с творческа дейност, има няколко издадени книги. И може би си спомняте, преди няколко седмици гледахме кадри от наводнения в Дубай, в Емирствата. Да. Всъщност той изследва това как те си идват облаците, всъщност чрез технологии, за да могат да създадат изкуствено дъжд на места, на които по принцип навали. И той говори за това, за тази взаимовръзка и взаимодействие с природата, което не знаем докъде ще ни отведе. Кога и къде и какво друго можем да видим? Фестивалът се случва от 31 май до 2 юни в Natvis, които са наш партньор. И програмата е доста сериозна. Освен лекции с международни лектори и последващи уъркшопи, имаме филмова програма, интересни прожекции, предимно на филми, които изследват темите за изкуствен интелект, machine learning. Имаме също така и изложба, която ще е откриването на 31-ви. Така че ще се радвам да се видим там. Благодаря много за тази врата, която отворихме към бъдещето и ще разгледаме заедно какво има зад нея. Утре, уважаеми зрители, ще се видим отново, за да си говорим за смущаващите съобщения с данни на момичета в интернет и начините, по които можем да останем здрави и в силите си за по-дълго време. Бъдете с нас веднага след новините в 15. Приятен ден!